лица, които лукаво и с много коварство твърдят, че техни са тези сърца. Свобода, равенство, братство, тълкуват всичко в свой интерес, отричат различното мнение. Културни са вчера, обиждат те днес. Ако покажеш и малко съмнение, и лека по лека, без да усетят, превръщат се в яростна злобна тълпа, противник на всичко, което не свети, с тяхната мрачна и зла светлина. Превръщат се в яростна злобна тълпа, противник на всичко, което не свети, с тяхната мрачна и зла светлина. Но както е казал известен поет, в тълпите с мълчана е буря незнайна, вечен противник на власт и на ред. Изпълнените са с ярост безкрайна. Вълтачите техни запалват искри, те в огън превръщат се скоро, изпламат си тъмни на всички страни. Тълпата крещи и руши без умора. Тогава настъпва нашето време за действия твърди сред огън и мрак, на силите тъмни и тяхното племе, да счупим крилата без никакъв страх. Предига е цела превез болестта, да срежем таз истинска